Y'a pas de cheminée chez moi, pourtant j'entends le chaud crépitement du bois se consumant. Y'a pas de cheminée chez moi, pourtant j'entends le chaud crépitement du bois se consumant. Dans ma maison qui sent l'épiderme au réveil, un plat de cerises au soleil, simplement car y'a toi dedans. Y'a pas de jardin sous mes fenêtres, pourtant j'entends gazouiller sur les pâquerettes les pélicans. Y'a pas de jardin sous mes fenêtres, pourtant j'entends gazouiller sur les pâquerettes les pélicans. Dans ma maison qui sent l'épiderme au réveil, un plat de cerises au soleil, simplement car y'a toi dedans. Tu как се чувствуешь след целият този процес? Всяко като го гледаш. Види плодовете, човек се чувства още по-добре, преди да ги е направил. А то е много интересно. Е така, като си ги рисува човек и се подсмихва, защото му става приятно. А тази вечер, може би, ще е още по-забавно, защото ще видиш някой от героите. Да, до картинки. До картинките да си стоят. Лошото е, че хората няма да знаят всички истории. Ще ги знаят по-нататък, като по-нататък, като излезем в книжката, ще ги знаят вече. Да, и сигурно да. И на тях ще им стане забавно. Толкова колкото на нас. Y'a pas la moindre marmaille, pourtant j'entends les joyeux marmots qui braillent en pleurnichant. Dans ma maison qui sent l'épiderme au réveil, un plat de cerises au soleil, simplement car общо взето като работи, работи като кон, затова е кон. Обаче през повечето време се ослушва и нищо не върши. Като свърши работа, върши работа за трима. Обаче докато се накани. Мен пече по-скоро на катър. Еми, да, нещо такова. И много си държи на шкембето. Шкембето убил работния плод. Като си хване нещо и си го пути. Това е мишката. А, Мишо, да. Мишо, мишката му викат. Основната цел в живота е да постигне финансова неконтролируемост. И затова се занимава усилено с търсене на злато. Така нареченото имане. Което заравят хората. Ходи, търси и нищо не намира. А тук има едни много интересни личности. Пека, знаеш, че като от Нагледна. И ми казаха, че ами ти точно така си изглеждаш ето конзад с палащиците. И тук е. Тук е само култови личности. Моите приятелки, които безмилостно смилат всички мъже, аз съм единствения мъж, който остана жив. Човека, който не пие мастика. Ей, така са нещата от живота. Е, и... Радка и Васил. Радка и Васил, а не. Те са семейство. Трудно балансират, ама успяват. Това е една друга моя приятелка, която най-любимото нещо е да скачи на масата отгоре и да врътне един кючек. Тя обича много да ходи по банкети и по сватби. Да, да, да. В общи линии, какво да кажем за цялата работа. Ами, айде ще се видим до вечера тогава. Не изложим така.
suitcase hidden underneath my bed. A time and a place where we had all the fun and the fame. But sometimes it's cold. Която е главна администратор на проекта. И всичко тръгна от тази книга, Чебарка, която е на Рауи Хадж. Рауи Хадж е ливански писател, който мигрира в Канада. Рауи толкова доволен остана от корицата на българската си версия, че пожела да направя корицата на най-новия му роман Карнавал. И аз най-голямо удоволствие ми направих, това беше предназначено за канадския пазар. Но от издателството, канадското издателство на Нанси, така съвсем културно и критично се измъкнаха и казаха, че корицата е чудесна, но просто не е за канадския пазар. И си пуснаха тяхната. Мен толкова много ми хареса книгата, в която Рауи разказва своя реален живот от времето, когато е бил шофьор на такси. Хора и истории, които са събрани по това време, т.е. реални. И хората са описани като животни. Аз тогава му споделих как като студент, също съм работил нощни смени доста, като бармен в едно мутренско заведение. Това се развива в края на 90-те години, където си беше доста интересно. Имаше много истории, много материал. И той ми каза, защо не седнеш да ги опишеш. И аз помислих за какво вместо да ги пиша, но ги нарисувам. И така всички от екипа на Нагледна седнахме и помислихме различни герои, които са базирани на наши истински реални приятели, оприличени като животни. Разказахме ги на Пенка и тя беше така добра да ги илюстрира. В момента мислиме книжка, в която да влезнат кратки истории, които да илюстрират всичките герои от картините, които виждате. Ето и Пенка за работния процес няколко думи. Процесът беше много приятен за мен. Цялата работа, тези неща. Някакси има едни моменти, в които правиш нещо и така се усмихваш и ти е забавно. Цялата идея някой да ти споделя нещо и ти да си опитваш да направиш. Аз не познавам някои от хората, които не съм изобразила. А други изобщо не ми е било проблем, защото са мои приятели, много добри. И съм направила тяхни черти, които така доста ярки. Надявам се хората да си тръгнат от тази глава, така е много по-добро настроение, като Карнавал. Значи Евгени Богданов помисли един страхотен текст, който разказва цялата тази идея и как нещата трябва да се споделят, а да не се обгръщат с всички тия авторски права, ограничения, когато има една свобода на споделяне, се получава страхотни продукти. Тази изложба е много по-показателен пример. За това как се споделяме от една книга, едни разговори, едни иллюстрации, може да се получи нещо подобно. Благодаря.